изпращат на адвокатите такава обогатена вода и по този начин се осъществява търговия. Но главните така, протагонисти на военните, военния батальон, храм и така нататък, са ти библиотекарите. После имаш други сектори на арт хората. Аз съм споменал, че имаш LGBT култура, LGBT и така нататък. Нали, баронесата в момента имаш атеисти и нихилисти, имаш канибали, имаш CTD Freaks, нали, изродите от STD и имаш ядящите хора. Специално за баронесата, техният свят, нали, той е отровния, смъртоносния рай, нали, който един вид е населен с тази растителност, която описаха. Единствено, реално там не могат да виреят нормални същества. Единственото странното, това е парадокса в този свят, че всъщност единственото обитаемо от хората място е пустинята, която всъщност изглежда най-негостоприемна, най-смъртоносна, най-неприятна и точно там съм споменавал, че има едни инсталирани огромни масивни вентилатори, които помагат за това тераформиране, но практически това негостоприемно място, където има водни кладенци в едни шахти, в едни металически компоненти, които са под пясъка, защото там има едни цистерни, които изпомпват водата от дълбините, защото всъщност има много вода, но не е на повърхността. Повърхността е оголена заради липсата на тия химикали, които излъчват растенията, изхвърлят, защото растенията изхвърлят токсични химикали от преработения псевдокислород, както го казват, и правят много силна, това пък им е плюса, че правят много силна защитна шапка срещу радиоактивните излъчвания. Техните частици от газ, плазма, спори правят като защитна такава криптосфера или втора биосфера или втора атмосфера, нали, която е практически плътно затворена, но я няма само там, където са вентилаторите на хората, където са издухали това цялото нещо, за да могат те да дишат. Но въпреки всичко, когато излизат на повърхността от бункерите си, те дишат с едни специални противогази, такива костюми. Нали? Целите им костюми са в едни радиоактивни знаци. Всъщност, те са тези, които са се отделили голяма част от тях от батальон милитари. Те са били при канибалите и така нататък и СТД фриксовете, нали, от изродите и са направили този на баронесата света под нейната опека един вид. И там се започне да развиват някакви такива биологични технологии за обогатяване, пречистване на водата и прочее и прочее. Но фактически само там, където са те, радиоактивните лъчи проникват, понеже ги няма растенията заради вентилаторите и радиацията, смъртоносната радиация от звездата, защото те са планетата най-близко до звездата и практически заради това е невъзможно да живееш на повърхността, нали, фактически, нали, имат този сложен ритъм на живот. И те са точно едни такива, техните костюми, както ги описах, те са огромни тежки брони, които приличат все едно, не мога да го опиша, нали, като консервни кутии са един вид. Нали, грозен дизайн, ръждясал такъв, нали, някакъв. Заради постоянното излагане на тази радиация, те си ги обновяват с някакви химикали, ги почистват или ги защитават по някакъв начин, но практически броните са такива. И те използват различни оръжия, нали. Нали, примерно, те имат такива никотиновите шлемове имат, нали, които са едни каски. И те имат такива интересни оръжия специално от те, нали, които са, нали, версия на това оръжие с човешки торс, прикачен към тръбите.